Какво пак си недоволна? Дай да ти вземе киселата муцунка сега. Защото... Кажи. Тръгнахме да правим нещо днес. Те? Само махнахме нещата, които бяха в градината и ги сложихме някъде на друго място. Да. Тръгнахме да купаем тревата. Не, няма стане тъй. Дай да правим половинките търси. Тръгнахме да бираме материал. Няма стане тъй. Трябва да купим кончетата. Исках тук да позади някакви неща, защото да, след малко ще тръгнат мравките. Здравейте и добре дошли в новото ни видео. Ние сме Дидо и Кали и в този канал споделяме видеа на различни теми, предимно за живота на село. Споделяме опита си в отглеждане на зеленчуковата ни градина, показваме ремонтни дейности по нашата вила, понякога и вкусни рецепти, които вече са позабравени. За тези, които сега попадат на нашия канал и не са гледали наши видеа, искаме да ви приветстваме с добре дошли. Ако съдържанието ни ви допадне, може да се абонирате с камбанката, да коментирате и да дадете по един палец нагоре. Това наистина ни кара да се чувстваме оценени. Благодарим ви! Любов моя, къде се намираме? Намираме се в новото видео и по-точно се намираме до ягодките, които посадих в предишното видео, ако си спомняте. Това е седмица по-късно, да покажем тяхното развитие, защото такова вече се наблюдава поради топлото време, което съпътстваше предните няколко дни, след като те бяха посадени. Ето тук имаме листенца, това е коприва, както ви споменахме, ние си отглеждаме в двора. Листенца. И се надяваме да се развият прекрасно, да цъфнат, да родят ягодки и да си ги хапнем. И понеже ви споменах, че това видео заснемаме една седмица след като вече я показахме какво свършихме в градината. Топлото време, това че вали и пак казвам, че е топло, скоро ще излезе слънцето, е предпоставка тревата, която виждате тук там на места в момента, да избоее и това да ни навлече много големи проблеми, когато подготвиме повдигнатите лихи. Но преди да се занимавам с тревата, само да ви покажа, това са ирисите или ружите, които също посадих тук. Както виждате, тези тук са тръгнали, онези там мисля, че бяха малко по-надълбоко. И заради това все още не са се показали, но и това предстои да се случи. Така че за момента планът, първият план за днес е да съберем обръчите, които са от парниците, да разчистим и тук да наредим картони, докъдето имаме възможност да наредим картони. Виждате там Моранчо гони някакви пчели, които са тръгнали да събират водичка. Което ме навежда на мисълта, че е време да се заредят поилките там, където пчелите ще имат вода през лятото и те трябва да са в близост до пчелните семейства. Но, както казах, първо се захващаме с тревата и кашоните, които ще наредим тук. Таймлапс! Едно! Така, след като разчистихме градината, какво правим, любов моя? Мислехме директно да разтелим картоните върху тревата, която е поникнала, обаче тревата е прекалено много и прекалено гъста, затова може би е по-добра идея първо да минем с инструмент, който ще почисти тревата. Това не е мотика, само да кажа, въпреки че прилича на мотика. Хайде да мине след мен да събере тревата и след това чак да опънем картоните, защото
тя дори в момента цъфти тревата, ще се хвърли семената, идва топлото време с дъждовете и ще направи големи поразии. А ние искаме да можем да си засадим градинката и да си направим повдигнатите лехи първо. Добре, я да видим как работи това. Имайте преди, че в момента е доста кално отдолу. Но идеята е такава. Малко от малко. Да. Тая трева е някаква зверска напаст. Ами сега, ако имахме кокошки, ги пускаме тук в едни тунели и те ще свършат работа две в едно, само че ние все още нямаме кокошки. Мисля, че това, което правим в момента е убийствено. Ще се справим ли? Да. Така че, слагай камерата на таймлапс, хващай грапата и идвай да копаме. Айде. Започваме отгоре надолу. Добре. Между другото, виж сента, където съм прекопала хубаво, колко по-малко трева има. Да, от половината на градината тук е по-чисто, където копахме заради марулите, а тук не. Сега, докато се копая горе, чувам, че нещо се случва тук долу. Може би вие чухте. Сега отиваме да видим какво се случва, защото дедо прави някакви странни работи. Но да видим. Шишо! О! С какво се занимаваш ти в този съботен ден? Ох. Ами, тук има някакви дъски, които са били в... влезнали в ремонта, когато се е строяла къщата, но... не смятам, че ще ми вършат някаква работа, затова ще ги вкараме в повдигнатите лехи. И така и така, тук горе пространството трябва да се изчисти. Ще ги изхвърлям, те не са много. После ще ги пренесеме там. И въпреки, че казахме там нещо с кашони, машони, едно друго, ще започнем и с първата повдигната леха още днес. Защото нямам търпение, а и така постепенно ще ги правим надолу. И ще се учим с всяка следваща леха, ще се учим от грешките си. Добре. Така че, продължавам да хвърлям дъски. Така, правим една дупка, да видим с какъв диаметър пробива тая бургия. В момента е кално и се пробива доста лесно. И ето това, смятам, че е добрия размер за повдигнатата леха.
Това така грубо като го гледаме 5 на 5 или 6 на 6. Обаче аз такива градички нямам, а те са най-важното в повдигнатата леха, тъй като тежестта пада надолу. Тези, които са от горната страна, може са малко по-малки, но специално тези трябва да са поне такъв размер минимален. И сега с Кали ще измерим колко е тази градичка. Ще проверим склада за дърво дали работи и ще отидем да си купим малко материал. Тук, както виждате, сме нахвърляли стари дъски. Ето такива дъска са от врата, която ще сложим за напречните, да държи склона. Но тези градички, които са, трябва да са доста стабилни. Така че сега ще сметнем колко ни трябват и ще отидем да си купиме. Ела да покажем и долу какъв друг материал сме подбрали. Както знаете, ние използваме абсолютно всичко, което не е нужно, но все пак си е някакъв вид материал. Така че ще се изчистим от всичко ненужно. Било то плоскости, било то дървения, колкото изкара. Година-две да изкара, се тая. Знам, че най-хубаво се направи от чисто дърво, обаче чисто дърво в момента е много скъпо. А долу при малините ще ви покажа тип повдигната леха, която вече е на може би 2-3 години. Да. Нали? Mm-hmm. Така че по-голямата част ще гледаме да бъде дърво. Но когато дървото е тънко, може да го подплатим от вътрешната страна с плоскости, с които разполагаме адски много, които съм събирал от буклука. Ето тук може да покажеш. Това, това е от онова легло. Да. Каси от врати, каси от врати, стари дъски, ламинати. Ламинатите ще ви покажа за какво ми трябват, за да ще ви покажа малко по-напред в видеото. Ела тук също да покажем. Това е от новата къща. Да, от новата къща. Кофражни дъски, които не знам дали ще ми трябват, ама ако ми трябват ще си купувам. Тези ще използваме и тези там, които изхвърлихме отгоре. Да. А онова там какво ще го правим на купчината? Ще го горим. Добре. Ела да покажем и повдигнатата леха, която е направена само от плоскост. Хайде. А това е подпорната стена, която строихте с Иво и с Мишо. Точно така. Тя е направена само от плоскости. Виждате, че вече са взели да поддават тия плоскости. Ето това е фазер. Откова? Това е талашит някакъв. Да, талашит. Това са най-грозните плоскости, най-простите и такива скапани плоскости, но 3 години издържаха. Надявам се за след 3 години да имаме възможност да си подменим тук с истинско дърво. Ще изглежда много по-красиво, но когато няма кинти, правиме нещата с каквото има. И най-важната цел е, нали, да разчистиме от ненужни... Те не са буклуци, ама да, за някои са буклуци. И така, сега отиваме да си купим градички за подпорната стена, дупчиме и почваме да сглобяваме повдигнатите лехи, защото нямам търпение. А и времето толкова бързо се затопля, че усещам, че пак ще ни хване неподготвени, въпреки че вече сме тука. Преди си оправдавахме, че пътуваме всеки път от младост. Вече сме си тука и пак няма време. Просто когато си имате къщичка, виличка, наистина времето не стига. Но удоволствието от свършената работа е... Голямо. Голямо. Айде да мериме и да пътуваме. Така, преди да отидем до склада за дърва, решихме да хапнеме. Ето, какво хапваме, любов моя? Ризото с панак, който сготвих. И кайма. Да. И да знаете, че аз ям супата, много хубава. Само така, че аз в риза си добавих и каперси от бурканче. Много хубаво. Бра. А това там? Това тук е притурка, защото който работи, трябва да се глези. Добре. Звъннахме в цеха. Цеха работи до 6 часа. В момента е 5:10. Така че хапваме супер набързо и газ. Отиваме да си вземем дървения материал. Градичката, която измерихме, е 6 на 6, както и предполагах. Така че няма ви занимаваме повече. Хапваме набързо и бягаме. И понеже ти доказа, че времето пак ще хване неподготвени, 4 март Дряна вече е цъфнал.
Затова ние трябва да си сложим мартенчките тук на него. Дриана е в двора на комшиите, но ето тук има клончето, които са цъфнали, така че ще може да сложим мартенчките. А това са Барни и Фред. Фред е с по-светлите петънца. Разбрахме, че Фред е син на Барни и са много големи сладори, обаче са си добри за комшии. Въпреки, че по цяла нощ това тук с някакви други кучета, но така е. Ох, Лили, как... Колко хубаво сега те мачкам. На други ден ще се качиш върху главата ми, като ти да на работа, нали? Да. Ох, как мирише на куче. И на кого да мирише? Е, много яко. Ако мирише на котка, тогава ще да е кофти. Ко правиш, бе, бегай! Айде, айде, че нападнаха. Ти, що си върху гради? Режима, обаче свърши бензина. Градички 6 на 6, 12 кинта. Едната. Така, и колко ще ти излезе само подпората за... 250 лева ще излезат само коловите. За повдигнатите лихи. Така, а сега ако трябваше да купиш и дъските за тях? Не знам, не съм питал цените, ама сигурно 1000 лева ще ще да ни хвани. Добре, де ще проверим колко струва една. А като една. Са празни, в смисъл не говорим с кого ще ги напълним. Да, да. За празни лихи говорим около 1000 лева, предполагам. Но след малко ще ви кажа точната цена. Добре. Градички 6 на 6 купуваме и ги разграфяваме на метър. На 80 см? Да, на 80 см, от 4 метра да излезат 5 колчета. Добре. И най-вероятно вкъщи ще трябва да ги заостряме допълнително със ръчния циркуляр. Защото искат полевче да го, заострят на банцингата. Така, Шишо? Да. Не те вижда много хубаво, но това е положението. Ние сме се натоварили. Ето така изглежда джипа на Дидо, пълен с дървен материал. И това е само за да може да подпрем дървените лехи, повдигнатите лехи. Колко излезе всичкото това? 250 лева с някаква стъпчета там, защото сме взимали всичкия материал, който е бил. Реално ни казахме, че ни трябва около 13 градички, те бяха 18, към ще ги вземеме. Даже затова имаме малко дълги градички, защото ще влезат някъде в употреба. Да, това не ги нарязахме, ако пък има нужда, ще си ги нарежем и ние. Да, ще си ги нарежем и ние и така. Спира, че малко е кофти така. Ай, да шофираме. Искат да не изпреварват. Нема да ни изпреварват. Да, и утре се захващаме ударно с повдигнатите лехи. Даже ще гледаме и бригада да сформираме, ама ще видим дали ще можем. Евентуално. Ма чакай, какво е утре? Неделя. А, утре имаме лайв? Да. Оф, и утре не оставам нещата. Добре. Айде. Айде. Така. Още не сме смъкнали дървения материал. Най-вероятно ще го смъкна сам. Обаче Кали иска тук нещо да я разкопавам. Ето я и нея. Какво пак си недоволна? Дай да ти видим киселата му цунка сега. Защото... Кажи. Тръгнахме да правим нещо днес. Те? Само махнахме нещата, които бяха в градината и ги сложихме някъде на друго място. Да. Тръгнахме да купаем тревата. Не, няма стане тъй. Дай да правим повдигнатите лехи. Тръгнахме да събираме материал, няма стане тъй, трябва да купим кончетата. Исках тук да посадя някакви неща, защото след малко ще тръгнат мравките. Не може, еди си какво трябвало да стане. Сега аз тук ще се изчистя и ти допочва дойде да разкопая с три зъбица, да си посадя семена на копър, магданоз и на спанак и манголд. Той ли то? Той то. Еми хубаво, айди, чисти си. Да. Аз отивам да разтоварвам. Добре, а? Нищо. Какво каза? Нищо. Кажи де. Ще стъмни. Еми ще стъмни, да. Айде. Работи не са в лямка, докато е светло. Деляне.